Към любопитното в емисията жирафът Бенито, който стана известен с преместването си в по-добра среда в Мексико, вече е част от новото си стадо. Той ще живее в сафари парка Африкан, заедно с няколко свои себеподобни. На пристигане за добре дошъл получи и специална торта от плодове и растения. По инициатива на местни активисти жирафът беше преместен от зоопарка, в който живееше заради прекалено топлите условия там. Той измина 2000 км за повече от 30 часа в клетка, проектирана за него. Бенито вече е на място, което се доближава повече до естествения му хабитат.